е много качване. Кофти, аз го карах. Хубаво тръгва, значи хубаво тръгва на БР. Пробвай го, качах балабановото и какви грижи, то сте ми по-трудно да го качвам, стои по-лесно. Има скорост. Той като своя 14-ката отпред става като просто. Много хубаво набира. Ма, защото сега карам малко спънато и заради искам своя 13-ката. Иначе като трена по-малко цъкаш, по-хубаво се изсилваш. Да, спъната е. И той е на голяма оферта за този мотор. И е страхотна оферта. Но и мотора е хубав. Не е от другата леж, дете го карват. То са хубав. Защото обикновено те вземат оферти, ама разпардяни от всякъде. И да. Пък то се е на добра цена и мотора е хубав. Те са от някакъв наркоманчет. Дет Хондата се взели май от наркоманчет. Каза Дилян. Той преди 2 години братовчет му в Испания го е взел и не го е карал. Абе с Хонда, мисля, че с Хондата и двата мотора ги взеха от наркоманчета тогава. Но мотора е хубав и пали лесно. Не бе, на бачвара другата Хонда, да бе. Единствено това качване не става за... трябва да си тренира, не става за такива камараци директно. То не е пипано е. Аз показвам него ме косисти. Той скача постоянно е. Отзад е меко, отзад им е хубаво, защото линка ги е... Предната е твърда. Вие сте го знаете, кой да го бутне, има настройки. Прави се бе, знам, че се го прави. Дам демпфера. Аз вестио не го ползвам вече. Това е от кормилото, демпфера.